Така, днеска ще цъкаме футбол. Само да ми бъгва телефона. Започваме. Окей, така хора, почваме. Между другото, музичката е много яка на тази игра. Ще има още футболни видеа. What the fuck? Бро, аз съм пуснал тренировка ли, бе? Бро, искам да играя матч, не това нещо. Откъде да играя матч? От ей тука. Да, от ей тука ще играем матч. 2024, макар че сме 2025, аз сега, ама... Аре, почвай, бате, почвай. Аре, футболея, бро. 2025 е геймс, бро. Добре, разбрах. Само да не загубя. Аз съм от Бразилия, ако да се лъжа. Знаеш, разбера. Добре, бро, ето ме. Аз съм отбор, уния кафето отбор и аз не знам даже. Дай пас. Шут! Не, бро, костана, бе. Не, взеха топката. Да. Взимай. Бро, не, много съм тъп. Да, това е много трудно. Не. Пас. Костана, бе. Това е тази игра, бе. Не. Къде ga излетах? Не ме била в тия игри. Дай тук топката. И сега просто шутим, бро. Бăi, аз трябва там ли да шутя, бе? Никъде трябва да шутя. Значи с това се сменяме играчите. Нищо не разбирам, брат. Бро. Не. И сега просто шутим. Не! Братчето, не. Брат, взеха ми топката! Не ми кажа, че тия спечелиха, брат. Бро, аз не знам как се игра и тая игра. Не! Омага, съм вратаря ли, бе? И сега, брат, после подадах на нашите. Кай! Айде! Един гол, бро. Не съм толкова зле в тя футболни игри. Не трябва да превестя и това ни пише резултата. Защо сме 0? Защо сме 0-0, бе? Гадже 0-0 сме. Шути. Давай, вкарай, бе, в топко! Бро, ще игра друга игра, другия път. Та игра е невъзможна, човек. Не искам това. И сега, бате, дай фанете я, нашите, елате. Спринт.
Как трябва да го спъна? Слайд ли трябва? Трябва да цъката слайд, за да го спъна ли, бе? Топката е в мене. И сега шутя! Трябваше да шутна, брат! Бро! Добре! Защо съм добре на тази игра? Така, хора! Ей, така, натам трябва да шутна. Мале, къв шут направих. И... Давай! Брат, това вратар газе! Това беше видеото, чао!